Модерна детска градина отвори врати за най-малките жители на град Свети Влас. Лентата бе прерязана тържествено от кмета на община Несебър Николай Димитров и председателят на Общински съвет Благой Филипов. Детското заведение, което е изградено изцяло с общински средства, разполага с изключително модерна материална база. За малчуганите има универсални възможности за обучение и забавление. За първи път децата ще разполагат и с места, където ще развиват своите таланти. За разлика от останалите детски градини, тази Свети Влас разполага с физкултурен и музикален салон. Във външния двор има още 5 площадки за игра и забава. След обновяването, капацитетът на детската градина Свети Влас нарасна близо 2 пъти и може да приеме 113 деца. Доскоро родителите и малчуганите от най-младия град на Черноморе едва намираха място в детското заведение. Затова често се принуждаваха да водят своите наследници до Несебър или Бургас на забавачница. В следващите 10 години проблемът с липсата на места в детските градини за град Свети Влас няма да съществува, каза при откриването кмета на Несебър Николай Димитров. Детски градини на територията община Несебър не са строяни, последната е преди 25 години правена и затова с голяма част и от общинските съветници си поставяхме амбициозната задача да направим нови пристройки към детските градини, да ремонтираме старите детски градини и ето това е резултата. Пета детска градина откриваме днеска. Проблем с местата в детските градини няма на територията на община Несебър. Предстоят ни една детска градина в Старият Несебър да построиме. Проектът е за съгласовка в Национален институт паметници на културата и една в Черно море, която ще проектираме, и още една пристройка на съществуващата детска градина Калина Малина.